No fucking way, това е толкова unlucky игра, човек. Толкова disgustingly unlucky игра е това. Юми ОТП мега кринч. Гайс, как може да кажете, че съм Юми ОТП при положение, че имам супер дълбок чемпион пул? What? Просто играя най-силния герой в момента. Кефи ли Фамилио? Да, кефи ме. Юми Енцона. What? Е, вие сте абсолютно неадекватни хора. Юми просто е най-силният герой в момента. Най-силният сапорт. Просто е мега щупена. Аз я карам да изглежда щупена, има 47% му ира и тоя герой. Как герой, който... Тя е много токсик. Юми е много токсик герой, но как може да кажете, че е щупена при положение, че е лайк 140 от 160 героя по уинрейт? Майко Тошен. Бата, тия не остават никакъв шанс. Ти се баваш с мене! О май фукинг год! Забрави Ignite. Не беше заредил. Не беше заредил. Виж реплея. Оставаха ми 3 секунди до Ignite, в момента в който умрях заради Ignite, или в момента в който влезе в храста заради Ignite. Не можех да пусна Ignite. Късни хора. Тук трябва да ги изкърпим между другото. Това беше толкова unlucky. Добавили са Huawei Flow, да. Добавиха го. Човек, това беше толкова disgusting. No fucking way, това е толкова unlucky игра, човек. Толкова disgustingly unlucky игра е това.
Абе, вие луди ли сте, бе? О, майка ви да е, бе. Аре, Кенка. Аре, че ще ме нокне. Ей, затова се банва Кейн. Фьора играе неква не и на 0-5 игра, не знам. Ей, затова банваме Ясо. Не, Ясо е доста useless. Та игра няма да може да свърши нова работа. В смисъл, просто матчъп специфик няма да може да свърши нова работа. За разлика от Кейн. Просто ако нашите спрат да се самоубиват for no reason, whatever. Ей, Кейн е... Мега дискъстинг герой. Кейн жив ли, а? Лоша работа. Много е лошо, че Фьора не цъка. Ой, яйкс. Бате Юми наистина прави всички безсмъртни. Много е инсейн това нещо. Много е инсейн това нещо. Тоя пил наистина е дискъстинг. Мисля, че никога в лига не е имало герой, който да мога да те хилне толкова много, освен Сорака, която друго не прави. А Юми освен че хилва като фъкинг Сорака, в смисъл бърст хилва. Като Сорака прави всичко друго. О, тук сме. Не. Не в лейва, бе! Не в лейва, бе! Хвей! Не. Исках да скоча на Фьора, ама няма. Добре, не мога целя кю. Два пъти не успях да цъкна Blast Cone. Ей, много мраза такива хора, заклявам се, много мраза такива хора. Ясо и Фьора са малко рестартирани. Не, Фьората просто не е в тази игра. В смисъл, хайлайта на играта на тази Фьора е блока на Blitzcrank куката. Много искам тоя симбъв.
Ема защо? Добре, не видях ясното. Къде ни е демиджа? Окей, това е рано. Сега, как допускаме такива грешки да се случват? Това нашия постоянно има флаш. Уважавам го. Баран up, you animal! Кейн е бах ти тъпия герой! Ей, затова банвам Кейн! Ей, затова банвам Кейн! Само я соли избяга. Не, дори Сорака не мога да хилне толкова много. Айде, King Mojo! Were you the Twisted Fate? Yumi kinda good. Yumi has a 47% win rate for a reason. I just have the best stats on Yumi on the server. Yumi is a doctor champion. People don't know how to build the champion. Cause you always gotta go Moonstone into Helia and then Downcore and Mandate. People just suck. People don't know how to play. Cause it's hard to play early. No, not really. Not really. Not hard, in my opinion. Die.